български чар. Дайте малко се върнем, в България сме. Така добре, сега съм. Съм ви подготвила едно видео с български актьор Моньо Монев. Така че той има какво да ни разкаже за предстоящото му турне, но той е с нов имидж, така че надявам се всички да го познаем в следващото видео. Обичаш да носиш по много дини под една мишница. Кои са в момента твоите дини? Чак пък толкова много дини, не. Изцяло съм си се върнал към изкуството. Това ме прави щастлив. Започва през океанското турне на представлението «Кафе с претенция». Там сме една страхотна компания с Иван Радоев и с Юли Вергов. Много добре си прекарваме и публиката също доста ни се радва. Така че предстои едно турне в Щатите и Канада. Ще има доста пътуване. Къде и другаде можем да те гледаме? Заповядайте в Театъра на армията да гледате представлението «В очакване на Годо». Една страхотна класика. Нашия прочит, нашето Годо. Не знам как ме намирате в този ми нов имидж. С това е малък катинар, малко Робърт Де Ниро от Жега, ако помните този филм. Това беше новия ми лук за един сериал, който приключи снимки съвсем наскоро. В него участват Димитър Рачков. Той е комикът, аз съм неговия менеджер. Винаги си изключително положителен. Позволяваш ли на хората да се зареждат чрез тази твоя положителна енергия? И старая се да съм положителен, въпреки че като играх доцент Мазов в «Откраднат живот», много хора питаха дали не съм такъв и в живота. Но всъщност съм слънчев човек. Може би публиката в театъра най-много усеща това, защото чувствам как тя се зарежда от енергията, която даваме. Може много клиширано и стъркано да звучи, но понякога се чувстваме като истински будители. Защото отиваме и играем на различни и малки места в страната, където хората се радват и просто ги усещаш, че по някакъв начин се докосват до енергията, която им даваш. Това не те ли изтощава или точно обратното? Зареждайки тях, зареждаш и себе си. Мисля, че е второто. А за изтощение въобще не може да става дума, защото мисля, че това си го носи. Това е моят талант. Всеки има талант за нещо си. Мисля, че моят е този. Езикът на тялото издайник или средство за по-добра комуникация с хората е? Обичам да казвам, че може би няма да говоря, ако ми завържат ръцете. Няма да успея да говоря. Мисля, че това издава темперамента на човек. Така че колкото по-темпераментен е, толкова повече той жестикулира и лицедейства, използва жестове, ръце, езика на тялото и така, за да може да предаде не само думите, но и емоцията, която седи зад тях. Да има една 3D картина на всичко това, което искаме ние да предадем на обекта или обектите срещу нас. Ето, вижме. Как се казвам? Да. Забравих. Това е много смешно. Много готино, че на кафе правим такива видеа с актьори и популярни личности, да ги видим наистина какви са като хора, защото аз си признавам, че след ролята му на доцент Мазов, наистина го смятах за мрачен, един а такъв... А то е много положителен. Да, това ще те питам. Той си го признава, ти да. Със сигурност го познаваш, защото познавам след тая роля... И той наистина е един изключително положителен човек и винаги ще се постарае така да ти помогне с нещо и има уникално чувство за хумор. Ако не го познаваш понякога, може да се уловиш на такива малки тънки въдички, че Моньо е прекрасен наистина. И гледайте какво нещо е актьорското така в човека, да. Защото той имаше период, когато се занимаваше с бизнес и то твърде успешен. Да. И въпреки това, ето, върна се, за да общува с хората, за да бъде, факт. Да им помага, да пресъздава великолепни творби. Това е положение. Надделява актьорската дара. В един момент надделява. В един момент да имаш нуждата да правиш нещо, което да мотивира теб и останалите, а не само да си свързан с бизнеса, защото и аз имам такива моменти в живота си. Даже продължавам и в момента все още да акцентирам предимно на бизнеса, но моят е страхотен човек. Аз го познавам бегло, да си призная, но във времето, в което бяхме студенти в НАТФИС, помня, че той наистина имаше уникално чувство за хумор и той го носи това нещо със себе си. Този заряд е в него. Така че ролите му, които пък бяха за такива не толкова положителни характери, по-скоро му добавиха нещо към актьорската палитра, която той носи, защото пък най-трудно е, когато си такъв слънчев човек,
изиграеш някои приятно. Абе, искам аз да те видя и теб някой сериал, а стига с този бизнес малко. Не, не стига. Бизнесът да ги съчетава. Особено много харесвам една част от този бизнес. И аз ще не спирай. Но само да ви кажа... На сцената да го видим. Да. Знаете кой влиза след малко в студиото ни? Холивудският актьор Уилям Голдинг. Чакам го с нетърпение. А вече виждам любимата ми преводачка в студиото Мариана Хил. Ето я там. Марианка, добре дошла. Добре ли си, Тробина? Винаги си добре дошла. Здравейте, уникални сте. Чакам да ти си уникални и ще ни превеждаш с един много готин актьор днес. Да, точно така. Вече трябва да е почти гримиран. Можем ли да видиш? Да се снимаме с него. Трябва да го питаме, него ще го питаме. Трябва да изкаме разрешение.